свиня. Казвай кога и къде, бе. Казвай кога и къде, не ми се обяснявай, бе, Путко. Защото слушах тук твои разговори, които следваш, бе. Не ми се прави на мъж. Казвай кога и къде, бе. Прави на мъж тия, ба, Абе, казвай кога и къде, не ми върти там, бе. Така на мене ти, бе. Казвай кога и къде ще дойда, ще ти разупа глад. Ще ми чупиш кура, имаш нещо. Казвай кога и къде. Ми говори така, ти Казвай кога и къде, бе. Тая вечер в Монтана на Съдраваните, Арела, колко часа? Ти ми кажи. Колко часа ми кажи? Колко часа? Колко часа ми кажи, ей? Питам те, не ми говори. Казвай колко часа идвам в Монтана. Не те прави на интересен, питам те, ти ми кажи колко. Казвай в колко часа, Путко. Ти ми кажи 9:30. Ама аз няма какво ти кам в 9:30. Не ми мъцай! 9:30 да чакам в Путко. Монтана. Ей, не ми мъцай! Ей, Лайнар. Сега сбирам помярите, ще те ебат. Ще сбираш ми кура, ти тук не мога да сбереш никой да скочи с... Ще ти избера главата след малко с шуто, ей. В 9:30 на фонтаните... 9:30 те чакам на фонтаните, ако... 9:30 срещу китайския, не ми говори повече. 9:40 на фонтаните. Срещу китайския ресторант. 9:40, Путко. 9:40. Ще се питаме кога и къде. 9:30 на фонтаните срещу китайския ресторант. Идваш сега приготвям ножа, направо те кълцам майката ще... Лайнара, сега записвам разговор и сега ще го пратя в полицията. Аре, прати го в полицията и ще ми пръднеш на кура, Лайнар. Ти не разбрави, че мен... Абе, ти ма умен ли си? Ти не разбрави, че мен ме... ти не разбрави, че мен ме пази, бе. Кой да те опази, бе, Лайнар? Лайнар. Ти говори така, ще изям... Ти нямаш приятели, бе. Изям, Сладур, ще изям. Ще ми взеш кура. Изям. Ти нямаш кур. Ти ако си бил оня кур, щеш да ходиш да търсиш путки, бата, нямаш цял ден да стоиш тук, занимаваш по мери като мене. И не Сладоран. Аре, не ми говориш, тия майката ще тя, Лайнар. Цял ден седиш тук и не знаеш кой ти е баща. Майка ти е проститутка. Какво ми говориш ти, бе, нещастник? Какво ми говориш, бе? Ей, замълчи там, слойнявата си, не говори така, бе. Кичи тона да не ти си пекче главата. Говори толкова смело, бе. Ей, Путьо, ще дойдеш ти. Ей, не ми говори толкова смело, бе. Си путка. Не ми говори толкова смело, бе. Разбрали ме, бе, Лайнар. Топа, измисля. Не ми говори толкова смело, ще ти еба, майката ще ти еба, бе. Си, че ме плашите по мио. Не ми се прави тук на интересен, бе. Казах ти 100 пъти, казах ти 100 пъти, прави тук на 15. Не ми говори така, бе. Казах прави се на 15 годишните, бе. Майка ти се права. Майка ти ще еба, ма няма да еба и нея, защото е проститутка. А майка ти се права. Ти е много тъпа, бате, проститутка, която те е родила без риска. Абе, не ми говори там, не ми лафиш. Лайнар. По мио. 30, по мио. По мяр. 30 те чакам срещу китайските. Не ми говори точно срещу полицията. Ще накълцам, копеленце, ще те накълцам. И накълцам главата с шамари. Ще ми пръднеш кура. Ще накълцам, копеленце, ще те накълцам. Си така, бе. Ни думите ми. Абе, не ми се прави тук на интересен. Абе, не ми се прави тук на интересен, не ми говори, че ще ме шамарите. Разбрали, бе. Говори така ти на мене, бе, помяр. Разбрали какво ти казвам, бе. Разбрах, можеш да ми повториш. Путката майчина ще тяба, и нямаше тяба. Тук съм. Повтори. Защото не те чух, не бях. Не ми садвай, копеленце, не почни да затъпваш. Садвай. Аз те знаеш как ще затъпа. Не ми садвай, ще тяба, майката недоносена ще тяба. Недоносена е малката ти дъщеря, пич. Аз поне имам нещо на мое име, ти и това нямаш. Какво имаш, бе, Лайнар? Ей, нещастник. Слушай, бе, Тришоп, яр беден. Какво да ми казваш? Имам. В 9:30 не ми се обяснява, бе. Не ми се обяснява, ще напукам, но също напукам, бе. Педера смачка. Спермата. Абе, не се обяснява и ти казах, бе. Не ми подвикай там. Абе, не ми се обяснява, ще тяба, майката ще тяба, бе. Абе, смешник. Абе, ти тук пред малките бате можеш да си говориш каквото искаш. Ела тук ти покажа 30 годишен мъж, какво ще ти направи. Направо ще разбием от суната, бе. Ей, копеленце. 9:30 срещу китайския на фонтаните. 9:40. Абе, не ми се обяснявай, казах ти къде да дойдеш, бе, срещу полицията.
Лайнар, направо ще скълцам, бе. В 9:40 на Аугуста. Не се обяснява и няма такива 9:40, бе. На Аугуста те чакам, помя. Каква Аугуста? Къде ти си на майка си в путката сега, бе? Каква Аугуста, майка ти още днес къде отива да духа, за да изкара пари да ходиш ти на... Лайнар, за 3 часа преспокойно ще стигне да ти разупа главата, бе. Така, бе. За 3 часа ще главата, Абе, Букук, не ми говори на мене така, ще ти напълнават с шамари, бе. Абе, не ми мълчи там, като ти говоря, бе, разбрали ме, бе. Абе, разбрал съм такъв Лайнар си, бе. Аз съм адрес то. Помяр, мълчи, тук не искам да излагам пред хората вчера. Абе, абе, мълчи там, ти казах, вчера съм... Букук, вчера съм те разбрал какъв Лайнар си, мълчи там, ти казах, бе. Давай, казай. Мълчи там, ти казах, че тебе, бе. Мълчи, ти казах, бе. Помио, слушам те. Мълчи, ти казах, бе. Помио. Помия ще викаш на майка си. Пуми, там ли си помио? Помяче. Казай какъв е Ексодур, ще целувам. Ще те целувам с език. Покура и потопите. Ти нямаш кур, бе, нещастник. А това където го целуваш? Това където смучиш. Кой смуча на майка ти клитора? Кой смучеш, бе, Лайнар, да смуча на дъщеря ти клитора, бе, Лайнар? Ясно осъзнай малко, защото ще дощо осъзна в някоя болница, бе, помио. Аре, бе, 9:30, нали ти казах, къде те чака, нали това изпише, бе. Нали каза, аз да ти кажа, бе, помяр, аз си казвам в 9. Ще се прави повече интересно, ще тява пичката майчина ще тява. Абе, ти си бил голям педал, бе. Като тебе. Като майка ти. Не ми се обяснявай, ти казах 9:30 на фонтаните срещу китайския, бе. 9:40 на Аугуста, помио. 9:30 на... 9:40 на Аугуста. 9:30 на фонтаните срещу китайския. 9. На града, да ти еба майката, а ти направя клик, че те е път. Ева да ти еба майката, а ти не ми се прави на оборота. 9:40 на Аугуста. Майчина ще еба помярче, разбрали? Ева тук да ти направя клип, като те е път, майката ще ти еба мръсно, турче ще ти еба копаленце недоносен. Аз не знам кой обрязан я. Абе не ми се обяснявай, бе, путко майна. Брезак, бе. Не се обяснявай, ти казах, бе, Салер. Абе, обрязан. Тук почнаха те стат за 13 годишните, ще ти еба пичката майчина. майчина. Кой е помяр? Абе, точе, бе, проститутко, и ти си проститутка към майка си, бе. Абе, не ми се обяснявай, бе. Абе, помио. Не ми се обяснявай, ще хапа от тебе, бе, педерас. Ще ви хапеш от топките. Абе, не ми се обяснявай, ти казах, бе. 9:30 на фонтаните. 9:40. Не ми се обяснявай, ти казах, ще ме изпълнявай. 9:40. Не ми се обяснявай, педерас, че малко... 9:40 на Аугуста. На Аугустата ти няма да дойдеш на Аугуст и там ще удава, Лайнар. Ела му дай скура. Там ще удава, бе. Аз ще удава Аугуста. Там ще удава, бе. И там ще удава, мълчи, бе. Първо провери кой е Сашо Заската Монтана и тогава ми говориш това, бе. Абе, мълчи, бе. Мълчи, ще тява майката, ще тява, бе, Лайнар. Аз съм го проверил този помяр, вече съм го пребивал. Проверил ти, бе. Ти си много смешен, бе. Ти си много смешен, бе. Не ми се прави на оборота. Аз не ми прави там. Не прави на оборота е само тук, бе. Ти си супер смешника тук на ефира, бе. Не ти се прави интересен, бе, балък. Само ти се прави интересен, що ще го бия тебе, бе. Арела. Абе, мълчи там и слушай какво ти говоря аз, бе. Ще дойдеш ли, бе? Лайнар, не ми се прави интересен, бе. Идвам на Аугуста 9:40. Екваща майка си спутка, ти няма... Разлупвам главата. Майка ти днеска не е ходила да духа, няма пари, ти да къде ще ходиш ти, бе? Абе, топа, пич, аз не си... Ходиш, абе, не ми говори, бе. Те да ме издържат мама и тати, бе. Ей, Мухло, първо кажи тук на събеседниците си, че не знаеш кой ти е баща, че майка ти те е родила, че си неискано дете. И след това тръгвай да ми обясняваш някакви неща, ще ява пичката майчина ще ява. Та история от майка. Мълчи, бе! Ей! До малък, а? Ей, мълчи, ти извада зъбите, ще ти извада. И какво ще ми направиш? Ей, не ми говори така, бе. Ей, я не ми подвижи. Ей, не ми говори така, бе. Идвай тук. Какво? Имаш ли нещо друго да ми казваш, бе? Защото сега ти затваряме с тия бал пичката майчина. Имам 9... Оборота тук пускай, защото ще яба майката, ще яба на тебе, Лайнар. 40 на Аугуста, помио. Мълчи, бе. Ако не си на Аугуста 9:40 ще намеря в който... 9:30 ти казах къде те чакам, ако искаш идвай. Чакам. Аз ще пием там отпред на Житомира ще съм седнал, там ще пием с едни. Аз съм на оградата. Аре, изчезвай, казал съм ти къде. Изчезвай, казал съм ти къде да дойдеш, не ми се прави интересен тук по скайп, защото няма да отидеш никъде, бе. Ти нямаш пари да отидеш и купиш тепче, бе.
Абе, изчезва от тук, не ми говори така. Какво? Абе, мълчи, бе. Абе, ми си майката, бе, педерас. На социални помощи от... О, той садна, братле.